Еврокон представя колумбийския сериен филм «Привилегирования клас». С участието на Сусана Торес, Мартин Вехерано, Сандра Риес, Таня Робледо, Джон Марио Ривера, Алехандро Буенавентура, Хуан Анхел, Маргалида Кастро, Луис Алберто Гарсия, Марта Лилиана Руис, Херардо Калеро, Ана Мария Мартин. Сценарист Серхио Талора Монтенегро. Режисьор Родриго Триана. 31-и епизод. Постъпихте много безотговорно. През цялата нощ бяхте в опасност. Смятахме да се върнем още днес. А така ли? Този твой отговор, Мануел, е извънредно циничен. Не намираш ли? Особено като си има предвид, че заедно с вас е бил и отговорникът на колежа. Хуан Камило, смятам, че загубихте всякакво морално право да изпълнявате тази длъжност. Господин Макензи, направихме голяма грешка. Извинете ни за тревогите, които причинихме. Знам, че не постъпихме добре, но чак да ме свалите от поста ми. Всички допускаме грешки в живота. Да, естествено. Сигурно сега искате да ви давам за пример за следващите поколения. Така ли? Не, Хуан Камило. Когато човек направи грешка, плаща за нея. И то скъпо. Знаете ли какво постигнахте? Всички да ви смятат за безотговорни и егоисти. Егоисти ли? Защо? Знаете ли какво е егоизъм, Мануела? Вие сте постъпили така, като сте мислили само за себе си. Точно това е егоизъм. Не сте помислили за никого другиго. Казвам го на нея, но важи за всички ви. Ще ни изключат ли? Не, няма да ви изключим. Ще ви предложим да работите в квартала, да изпълнявате едно обществено задължение, което е поело училището ни. Заедно с майките им ще се грижите за децата в една детска градина. Там ще разберете какво представлява животът. Извинете, ама как така? И аз ли трябва да ходя в градината? Ще изработите 40 часа. Всеки след обед ще ви подписват, че сте били там 2 часа и че сте изпълнили работата. Излишно е да ви казвам, че отклоняването от това наказание означава за вас незабавно изключване без никакви смягчаващи обстоятелства. Ясно ли е? А сега? Вървете час. Госпожи, това е барът. Извинете, е мястото. Естествено, в този ден ще махнем надписа. Мария Хосе и аз ще осигурим всичко, което желаете. Знаем, разбира се, че става дума за ново начинание. Аз го намирам за чудесно. Най-хубавото е, че е напълно безплатно. Какво ще кажете, нали е прелест? Ако е през деня, може да използвате цялото пространство. Идеално, всички билети са продадени. Хората са много въодушевени. Какво решаваме, приятелко, приемаме ли? Аз съм съгласна. И аз, стига да имаме спокойствие за работата си. Това какво ще рече, че тържеството ще се състои тук? Разбира се, момичето ми. Не се безпокойте, няма да съжалявате. Аз си мисля само за това какво ще каже Алберто. Нали разбираш, кварталът, барът. Бъди спокойна, Тереса. Там е чудесно, освен това отец Хоаким се възхищава на младежи, които се трудят. Аз разгледах квартала, уверявам те, че е напълно приличен. Видя ли, мамо? Да работиш не е толкова лошо. Ами да, да работиш е хубаво и полезно. Заповядайте, госпожи, разгледайте до край заведението.
Пибе Валдерама напредва. Шутира към вратата. Вратарят спасява, хваща топката. Гол! Чакай, чакай. Ама ти не знаеш ли как си играе футбол? Рита се топката, а не краката на играчите. Боли ли много? Как няма да ме боли? Не се хили, работата е сериозна. Гледай, гледай. Няма да ти е до смях, когато отидем в детската градина. Извинявай, хич, не ме бива в спорта. То си личи. Само да наречеш да играеш футбол с децата, ще ги изподтрепаш. Каква готина работа, а? Тък му ще имам опит, когато се роди братчето ми. Много ме е страх от децата. Хич, не мога да се оправям с тях. Аз ги обичам, но отдалеч. Ще видите как ще се забавляваме. Поне ще бъде малко разнообразие. Чакайте да ви кажа нещо. Какво? Аз няма да сменя нито една пелена. Мануела, погледни само. Бермудес ще си остане в пелените. Ричард, какво има? Нищо. Не изглежда да е нищо. Да ти кажа ли какво ми е? Това училище се ръководи от посредствени хора. Каквото и да предложиш, все го отхвърлят. А те измислят само тъпотии. Да не би пак да си започнал да... Какво им коства да помислят за басейн? Не, било фараонски строеж, ми казва ректора. Не, това не е необходимо за училището. За какво си тогава ръководител? За нищо. Според мен има по-належащи работи. Така ли? Какво, например? Да се оправят ливадите? Да се подобри храната? Ти какво искаш, черхавер и шампанско? И какво смяташ да правиш? Ще ги пратя всички под дяволите. Върви ли? Върви. Горе-долу. Като се опознаете с децата, всичко става по-лесно. Искам да го сложа в креватчето, а той започва да реве. Да му дам ли биберона? Не мога да знам. Опитай. Наистина... Наистина не знам как се сменят пелени. Много е трудно. Вземи я, момиченце. Момиченце? Как се казваш? Чакай. Твоя ли е? Да, името е Жаклин. Жаклин? Разкошна е. На колко е години? На 2.5. Много общителна. Личи си. Тези дни ще я поканя на разходка. Нали, Жаклин? Няма да ми откажеш. Може ли да вдигна? Не, скъпа. Ти все още не разбираш от тия неща. Във всеки случай повече от теб, глупчо. Къде е мъжът ви? Казва се Хайро. Иска да ми отнеме детето, но аз няма да му позволя. Какво ни измисли, за да ме изкара лоша майка? Това са съветите на неговият адвокат. Мария Хосе, как можеш да учиш легнала върху дивана? Няма нищо, татко. Вече свърших. Много обичам сметките. Също като сестра ми Беатрис. Много я биваше в сметките. Никога не си ми казвал, че е работила. Да, работеше у дома. Създаваше прекрасни предмети с ръцете си и ги продаваше на добра цена. Баща ми ни вдъхна любов към труда от най-ранна възраст. Сигурно и аз съм наследила тази любов от него. И аз работя с удоволствие. Времената бяха други. Беше по-спокойно, нямаше толкова рискове. Спомням си, че печелих по 40 песос месечно, като чирак в адвокатската кантора. Значи, си имал пари да заведеш приятелката си на кино, да излезеш някъде с приятели. Така ли е? Признай си.
С първите си спестени пари купих на баща си красив джобен часовник. За нещастие се загуби в някой от местенията. Не знам точно кога. Татко, как и беше името? Не си спомням добре името, но помня, че евреи ги внасяха от Европа. Правиш се, че не разбираш, нали? Мария Хосе, не ми е ясно защо ми задаваш толкова въпроси и то глупави. Сигурно, за да ми отмъстиш, че не те оставих да работиш в ония бар. Не, татко. Не е заради това. Или по-скоро да. След упреците ти си дадох сметка, че имаш една представа за мен, а аз за теб друга. И може би те се разминават. Ако бъдем приятели, възможно е да се разбираме повече. Добре, ако отидеш да работиш в бара, ще бъде само за да помогнеш на майка си. Ясно ли? Само така. Привет, момичето ми. Как мина? Мамо, с татко не може да се говори. Не се тревожи, той е много затворен. Дори с мен не споделя грижите си. Мамо, ние сме негови близки, не сме чужди хора. Нищо, остави го. Нали не си забравила, че в четвъртък е рождения му ден? Какво смяташ да му подариш? Изненада. Всичко сме подготвили да го заведем в бара. Всичко се нареди прекрасно. Радвам се. Хуан Камило, защо ме доведе тук? Понеже не можем да говорим нито в бара, нито у вас, реших, че тук е най-подходящото място да ти кажа. Искам пак да излизаме, Валентина. Беше много сладък при децата. Искаше ми се да ти кажа много неща. Да те разцелувам. Чакай, наистина ли искаш да се разделим? Не те познавах от тази страна. Никога не съм те виждала да помагаш така на някого, както на децата, да им сменяш пелените. Обичам те. И аз те обичам. Хайде да си направим едно добро. Нека повече да не се караме. Още повече, че вече не си отговорник. Се за нещо послужи онова пътуване. Мълчи, аз те намразих. А аз какво? Да избуда с кърфици твоята снимка с Маорисио? Че защо? Радвам се. Обичаш ли ме? Не. Не. Спечелих. Но ти игра чудесно. Благодаря. Поздравявам те. Я ги погледни, добри ли са се? Постъпката им беше сериозна. Сега кой ще замести Хуан Камило? Ти откъде научи? В това училище не остава тайна. Всички са такива клюкари. По-самонадеен човек от теб не познавам. Значи не знаеш Андрес? Не, моля те. За Андрес не ми говори. Изобщо не ми се обади повече, нито пък ми писа. Последната картичка, която получих, беше с някакви полуголи мацки. Пишеше, че се забавлява добре и мислял за мен. Какво нахалство. Нали така? Знаеш ли какво е трудното при мен? Това, че съм прекалено взискателен. Искам всичко, което правя, да става добре. Трябва да преодолявам всички предизвикателства. Страхотен си. Толкова приличаш на баща ми в някои отношения. Като го спомена, как е сенатора? Чудесно. В четвъртък има рожден ден. След часовете трябва да отида да му купя нещо. Може да ти помогна, ако искаш. Майка ми има магазин. Ще ти направи отстъпка. За какво е магазинът? За антики. Чудесно! Предполагам, че баща ти обича такива неща. То се знае. Откъде идвате с всички тия пакети? Това са памперси за децата. Носим подарък за Жаклин. Той го избра. Толкова сте мили, много ви благодаря. Има и рокличка за Жаклин. Виж, детето ми. Дойде, татко, ела скъпа при мен. Махай се от тук, Хайро, ще повикам полиция. За какво ти е полиция? Идвам да взема дъщеря си. И без нея не мърдам от тук. Нямаш право, незаконно е. Така ли, глупости, незаконно? Ей, почакайте, не чухте ли какво ви казвам? Разкарай това, хлопе. И мен ли ще блъснете? Вървете си. Кажи де.
Прекаляваш. Ти прекаляваш и да знаеш, другия път ще дойда и дано няма никой. Ще бъда въоръжен. Ти решаваш всичко с оръжие. Животно. Внимавай, Росио. Другия път няма да има кой да те защити. Чули, маце? Напил се. Хулио, искам да направя изненада на баща си и ми трябва малък аванс. Никой не знае кога ще се върнеш на работа. Забраниха ти до ново нареждане. По-скоро, отколкото си мислиш. Ще се върна тук на работа. Добре. Ти си знаеш, но трябва да ми върнеш парите бързо. Имай ми вяра. Пак ли сте гъсти с Ричард? Ти го каза. Само приятели сме. И не бъди такъв клюкар. Тръгвам, че ще закъснея. И какво? Той ще ти бъде съветник по покупките ли? Не. Ама ти днес много въпроси задаваш. Добре, да, добре. Нито дума повече. Обещавам. Чао. Ричард, наистина съм ти много задължена. Майка ти е прелесна. Баща ми ще бъде щастлив от подаръка. Значи ще му хареса? Разбира се, че ще му хареса. Гладна ли си? Искаш ли да хапнем нещо? Да. Заповядай у нас. Двамата ще си приготвим нещо вкусно. Добре, но аз не мога да готвя. Ако ти ме научиш обаче... Ще видиш, че няма нищо сложно. Мога да осигуря музиката за тържеството и да помогна на майка ти. Наистина ли ще отидеш? С удоволствие. Караш ли водниски? Не. Защо? Знам едно чудно езеро. Мога да те науча. Ако искаш да отидем в неделя. Може. Ще видим. Приеми, там е чудно. Никога ли не си ходила? Не съм. Привет, мила. Няма да повярваш, колата ми пак се развали. Не е честно. Поне се връщаш. Какво има, момичето ми? Ужас, мамо, един баща иска да вземе детето си на сила. Къде, в градината ли? Да, за малко да отвлече Жаклин, бедничката. Мила, моля те, не се замесвай пак в някоя бъркотия. Не знаеш как може да реагира такъв човек. Ние я защитихме, а бащата ни заплаши. Шегуваш ли се? Не, но какво лошо има? Това е най-малкото, което можехме да сторим за нея. Валентина, за Бога! Умолявам те да не се набъркваш. Ако се налага, говори с господин Макензи, нека ви замени наказанието с друго. Мамо, не бъди егоистка. Това не е егоизъм, Валентина. Вие си имате едни грижи, другите други. Не сте благотворително дружество, нито адвокати. А според теб какво трябваше да правим? Да стоим с кръстени ръце и да гледаме как отвличат детето? Не. Просто ходете там, играйте с децата, носете им подаръци и толкова. С това изтърпявате наказанието си. За мен това изобщо не беше наказание, а едно хубаво преживяване. И аз съм щастлива. Нима? Предпочитам да ви оставят след часовете да се занимавате в библиотеката. Ако познаваше Росио, нямаше да говориш така. И няма и да се запозная, защото няма да я доведеш тук. Валентина, имам достатъчно грижи, за да ми създаваш нова. Моля те. Бъди спокойна. Никой няма да наруши спокойствието ти. Ще се разходите. На къде? В близката градинка. Ще изядем по един сладолет и нищо повече. Не забравяйте, че направих опит да отвлекат. Страхувам се да не се случи нещо. Няма да се бавим. Ами вървете тогава. Но само до един час. А ти, миличко, дръж се добре с твоите приятели. Бъди умничка. Разбрали? Чао. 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 Чао, кукло. Искате ли кисело мляко?
Хайде, Жаки. Отиваме при кулите. Хайде пак. Сега надолу. Ето пак. Внимавай. Аз ще те посрещна тук. Хайде да й купим сладолед. Добре, тъкмо ще купим и за нас. Вие искате ли? Аз не искам, от него пълнея. Явно трупаш на ушите си, защото ми се струваш все по-слаба. Много смешно, няма що. Дай ми я. Добре, отиваме. Сега се връщам, Жаклин. Веднага се връщаме. Чао. Да те вдигна ли пак? Искаш ли? Ето. Извинете, но детето е мое. Къде отивате? Чакайте! Къде я водите? Пуснете! Стига! Стига! Върнете детето! Дайте ми го! Върнете ми детето! Манела, Хуан Камило, отвлекоха детето! Помощ! Помощ! Стига, Валентина, успокой се. Успокой се. Какво стана? Оня негодник отвлече Жаклин. Аз не можах да го спра. Стига, стига. Запомни ли номера? Ами не ми хрумна да го погледна. Не стойте така. Нищо ли не ви хрумва? Стига, Валентина. Ще съобщим в полицията, да вървим. Знаем само, че има такси и се казва Хайро. Нищо друго. Нека да вървим. Хайде. Защо сте се отдалечили толкова от градината? Защо сте взели детето? Не помислихте ли за последствията? Аз съм виновна, господин Макензи. Не искам да се върна на училище, докато не се намери детето. Лично аз ще я намеря. Не се самообвинявай така. И тримата проявихме непредпазливост. Горката жена. Няма още 21 години. Съвсем малко по-голяма от вас. Как можа да стане това? Знам, той ще замине с нея в чужбина. Защо не отидем в дома му? Мислите ли, че ако знаех къде живее, нямаше да заведа там полицията? Той е много хитър. Криеше от мен и адреса, и телефона си. Все нещо трябва да ни заведе до него. Да знаехме поне в кой квартал живее. Трябва да ми има начин да я открием. Не, той е голям тарикат. Адвокатът сигурно го е научил как да действа, а аз не знам дори номера на колата. Всички са се задвижили. Но това не е достатъчно. Нямаш ли пари? Всичко е по-трудно. Съжалявам, Росио. Направихме голяма грешка. Май всичко е готово. Божичко, дано всичко мине както трябва. Не се бой, така ще бъде. Само Ричард го няма с музиката. Не спирам да го търси от тях. Казаха, че е тръгнал за насам, значи всичко е наред. Здравей, мамо! Мария Хосе, много се радвам, че ви виждам. Отдавна не си идвала при нас. Истина е. Отче Хоакин, харесва ли ви тук? Както си го представих. Искам да ви запозная с един приятел. Това е Хулио. Мой съученик и собственик на заведението. Много ми е приятно, Хулио. Много хубави неща ми казаха за теб. Благодаря, човече. О, извинете, отче. Какъв е дневният ред, отче? С Тереса ще ти го дадем само след минутка. Хулио! Какаото трябва да е готово, нали? Печката не работи. Не можем да го приготвим. Будалкаш ли се с мен? Спрял ли е тока? Не знам и аз. Нещо е станало. До 10 минути трябва да почнем. Направи нещо. Не стой като глупак. Мария Хосе. Извинете. Значи Хайро Бараган не е сред вашите шофьори.
Много ви благодаря. До чуване. Нека опитам аз. Може да имам повече късмет. Да, да, опитай. Хуан Камило, не сега, моля те, не сега. Здравейте. Какво правите тук? Да не са ви наказали пак? Пуснаха ни по важна причина. Възложиха ви нещо, така ли? Не, обаждаме се във всички таксиметрови сдружения. Валентина, стига вече, моля ти се, не искам да се забърквате повече. Оставете всичко в ръцете на властите. Благодарим за подкрепата. Говоря сериозно, Валентина. Не искам да си играете на детективи с толкова деликатен проблем. Какво лошо има, ако открием този негодник? Ако успеем, ще съобщим на полицията и това е. Само това ще направим. Защо по-добре не си отидете по домовете и не оставите нещата така, както са? Не е ваша вината за случилото се. Не е наша ли? Не говори така, като знаеш всичко. Валентина, историята я знам. Но същото можеше да се случи на Росио. Вие по-добре се заловете за уроците. Отивам да се поуправя малко. С какво излизаш? С такси. Още не са ми оправили колата. Ако искаш, аз ще ти повикам такси. Кое сдружение остава? Ето това. Господи, какво става, момичето ми? Вече закъсняваме с половин час. Още не сме сервирали какаото. Какво става? Успокой се, моля те. Хули отиде да търси техника. В това време може да пуснем радиото. Ричард щеше да се погрижи за музиката, а още го няма. Не може да бъде, Божичко, защо ли те послушах? Мамо, откъде можех да знам, че печката ще се повреди? Каза, че всичко било готово. Но това са непредвидени неща. Добре, пусни радиото за сега. Хулио? Момент, моля. Днес е затворено за посетители. Искаме да изпием по една лимонада. Днес не обслужваме клиенти. Как така не обслужвате клиенти? Привет, момичета, ето ни и нас. Не, не, не. Направете ми една услуга. В никакъв случай не обслужвайте онези там. Добре. Господа, много съжалявам, но трябва да си отидете. Сбирката ни е частна и много специална. Защо бе, сладурче? Ние идваме на време. Какво има за ядене? Какво става, момчето ми? Нищо, отче. Просто искаме да участваме и ние в това милостиво начинание. Но тази девойка не ни позволява. Дайте си пропуските, ако обичате. Ако свидетелството за причастие или личната карта ви вършат работа, готово. Повече уважение, младежо, повече уважение. Моля ви с добро, напуснете заведението. Отче, какво става? Защо ще не сте започнали? Всичко е оправено. Искаме какао от това, дето го правят тук. Какао ще ти свари майка ти утре сутринта. Ако нямаш пропуск, изчезвай, нахал такъв. Ясен ли съм? Много си куражлив, бе, а? Ама ти какво искаш, бе, приятел, а? Я се разкарай. Хулио, да повикаме полицията. Спокойно, спокойно, Ричард. Спокойно, само не им отвръщай. Ще се опитам да намеря някакъв начин да ги разкарам от тук. Моля те, не налитай ти на бой. Ало, тате! Тук има малко недоразумение, но всичко е наред. Ще се оправим. Дами и господа, нищо лошо не се е случило. Точно обратното. Този скромен младеж с добро сърце ни подари този мобифон за начинанието на отец Хоакин, както и за дамите доброволки. Ако обичате, нека му благодарим. Продължавайте да си пиете какаото. Отче, върнете ми телефона. Отче, върнете ми телефона, моля. Но той вече е наш. Надявам се, няма да го отнемете със сила от дамата. Моля, нека пристъпим към откриването. Всички успокоиха ли се? Благодаря. Добър вечер. Добър вечер. Я какво сладко момиченце. Как му е името? Патрисия. На колко годинки? На две. Сладурана, защо плача? За къде, госпожо? Ако обичате, улица 73-та. Уважаеми дами и господа, за Мария Хосе, за служителите и за мен,
Беше голямо удоволствие, че можахме да ви обслужим, с което допринесохме за това важно дело. Наистина, молим да ни извините, ако има нещо. Искам да поздравя тези младежи, умни и зрели. Нашето събиране днес можеше да бъде пометено от насилие, но благодарение на Хулио всичко се разреши по най-добрия начин. Всичко ми е чудесно и както разбрахте, отец Хоаким ви е много благодарен и ви обича. Приятел, моля ти се, върни ми телефона. Не, мой, на баща ми е. Ще ме убие. О, значи татенцето ти е дала мобифона? Да. Забрави, че си го имал. С добро те моля. Ако не уверявам те, това няма да остане така. Бъди сигурен. Какво има? Госпожо, бъдете така добра и ми върнете мобифона. Разбира се, момчето ми. Утре рано сутринта при отец Хоакин. Той ще ви даде адреса. Бъди спокоен, не се тревожи. Ще ти го пазят като зеницата на окото. Ех, имаше неприятни моменти за всеки от нас, но всичко свърши добре. Знаеш ли, мисля, че сега и положението у нас ще се промени. Много приятно ни изненадахте. Благодаря. Благодаря. Привет. Докараме такси, в което пътуваха мъж, жена и дете. Това е номерът на колата и фирмата, към която работи. Как изглеждаше детето? С кадрава коса, облечена с синя жилетчица и червени панталонки. Плачеше без да спира. Кадрава коса. Ако съдим по дрехите, това е тя. Трябва да предприемем нещо, да се обадим в полицията на Росио. На полицията. Кола 25. Слушам. Търсите една жена. Слушам. Росио. Благодаря, скъпа. После ще говорим. Вариант не забавя. Ало, здравей, аз съм. Излез и тръгни към майка си. Ще се видим там. Нищо не й обяснявай. Кажи на портиерката, ако някой ни търси, не сме в града. Не зная кога ще се върнем. Ясно? Хайде! Какво има? Роси отишла с полиция у Хайро. Не е заварила никого, напуснали са града. Не е възможно толкова бързо да заминат. Защо вместо да ходим в детската градина, не останем да наблюдаваме дома на този негодник? И какво ще постигнем? Когато е бавна полицията, когато отидем там, тях вече няма да ги има. Или ще се заминали, или ще се преместили. Но Мария Хосе, какво е това? Честит рожден ден, татко. Благодаря. Много съм развълнуван. Спомних си за баща си. Аз му бях подарил същия. За спомен от дъщеря ти, която го купи със спестяванията си от заплатата. Тази седмица следва изненада след изненада. Скъпа, разказах на баща ти как прекарахме в бара. Господине, това е от мен. Дано ви хареса. Толкова е мило. Благодарим ти, Ричард. Наистина е чудесно. Погледни. Ако не беше ми разказал за живота си, нямаше да знам какво да ти подаря. Мария Хосе. Седни. Искам да ти кажа нещо, а не ми е лесно. Смятам, че е дошло време с теб да си говорим като възрастни хора. Ти какво ще кажеш? Седни, Ричард. Алберто, да не забравиш да кажеш най-важното на детето. А, да, да. Днес в службата ми се обади отец Хоакин и каза нещо, което ме изпълни с гордост. Каза ми с какво хубаво нещо сте се заели. Ти и твоят приятел Хулио. Можеш да се върнеш да работиш с него в бара. Имам ти доверие. Наистина? Благодаря ти. Единственото условие е да не изоставяш учението.
Така казах на отец Хоакин и той се съгласи с мен. Ако се върнеш в, как се казваше, светът наопаки и учението ти започне да изостава, край на работата ти, Мария Хосе. Татко, кълна ти се, че това няма да се случи. Защо ги няма Мария Хосе и Ричард? Ако Хайро успее да отведе Жаклин, няма да проговоря никога повече на Мария Хосе. Ето ги идват. Здравейте. Разрешиха ми да ходя в бара. Честито. Извинявайте, ама сега мислим за друго. Знаете какво трябва да направите, нали? Репетирали сме го. Мен не шубе. Росио, повикай полицията. Хайде. Чао. Чао. Отворете, моля ви! Отворете, моля ви! Вижте, съпругата ми умира. Колко съжалявам. Съпругата ми умира. Трябва да повикам линейка. Умира. То се знае. Влезте. Влизай. Къде да я сложа? Ей, там на дивана. Вода. Вода. Погледнете я само. Добре ли си, скъпа? Телефонът е там. Обадете се. И бързо. Аз ще донеса вода. Благодаря. Ало? Госпожице, трябва ми линейка. Не знам, получи някакъв странен пристъп. Умира. Моля ви, побързайте. Как си, скъпа, как си? Добре ли си? Знам, че ще ти мине. Линейката е на път. Бъди спокойна. Не се тревожи. Спокойно. Господине, къде е водата? Изпийте я и си вървете. Спокойно, мила. Хайде, побързайте. Ама защо не гоните? Не виждате ли, че умира? Това е моят дом, искам да си вървите. Слушай, приятел, само сретничи можеш да ме изведеш от тук. Жена ми е по-важна от теб, ясно ли? Перла, по-живо. Бързо към колата, докато аз се оправя с този кретен. По-живо. Колко пари искаш? Неща пари от вас. Да не купувате живота на жена ми. Пипнаха ни. По дяволите. Мария, остани тук при тях и не ги изпускай от очи, ние тръгваме. Защо да не ни изпуска от очи? Да не сме крадци. Да не искаш да те причукам, дръвник такъв. Как ще стане? Къде е пистолет? В жабката на колата. Успокой се, любов моя. Линейката е на път. Стой! Ланка, мило, внимавай! Ланка, мило, какво ти стана? Чупих си глезена, виж. Обичам те. Това няма да остане така, Росио. Ще видиш. Не съм и помисляла, че може да направите това за мен. Благодаря ви. Колко се радваме, че си щастлива. Толкова се радваме. А вие как се справихте? Бях живо умряла от страх. Господин Маккензи ще научи всичко. Ако ти не ни изпортиш, няма. Не му говори така. Моля те. Актриса номер едно. Thank you.
paran otro ver. El tren de la mañana llega ya sin él. Es solo un corazón con alma de metal. En esa niebla gris que envuelve la ciudad, su banco está vacío, Marco sigue en mí. Le siento respirar, pienso que sigue aquí. Ni la distancia enorme puede dividir dos corazones sin solo latir. Quizás si tú piensas en mí, si a nadie...